Едно тежко тракийско парче за таткото специално. Проблеми да се живи здрав. Чичо Пацо и Лена Веска. Браво! Е, Пацо! О! Ей там, камера! Е, старо! 150 лева за видеонета, 10 лева за оркестъра. Сине, сине, ти си ангел! Бама, там и там са двама, и там са двама си! Мое малко, Слънчево дете, ти ми даде щастие и сила. Всеки ден и всяка нощ съм с теб и се моля. Сине, сине, ти си ангел моето. Сине, сине, опите ми страхи. А добри сине, аз ти носам се. Да те обичам и да ти се дам. Сине, сине, оплите и сладки, да помни сине, бащино сърце, да те обичам и да ти се радва. Браво, учена!
Ще ќе опием као бирата. Лелема. Стоиме 10 лева за абитурента. Едно Марково коло. Методи за... Едно Марково. Нека методи. Oh,
20 je sve toliko malo. Ama pol poveće? E, se ga. E, pa te gađu. Davaj, Saša. Te vazdenu mikrofonu se. Čiču Grišo. Irena Maja. Stavio 50 evra. Čiču Stefan. Batko Stefan, be. I Batko Stefan. Ajde. Da ste živi zdravi. Živi zdravi. Sve što do parčine podržava. Thank you.
si čičuliki. Koliko su sto? Sto leo, da se žive zdravi. Sedor si te mora. Čiči, mami, ne da ti stira. Sto leo. Pet leo za čipovete. To bi ne samo, možno samo, olij sve. Ile linče vjeni? Stole je da se živi z nami i... Onfalo i Eva, sešto stole je da se živi z nami. Desle je za koga ti se njihov kiči. Čiču Pepi i Lena Palma. Sto leva, da se živi zdravi. Pet leva za orkestr. Всичко си имам, Господи. Srce. Камазурна. Вие останахте малко, ама съм опанайсен. Прочека Камазурна. Stoleva za Vitorenta.
Deste az orkestra. Ajde, ću. Evo, desna je za desna. Brzkiček. Всичко си имам, Господи.
Tko si imam, gospodine, zdravi ko se ima u pari. To je to bogatstvo, zvonite za, i moj ljubavni dočeka. Tko si imam, gospodine, zdravi ko se ima u pari. To je to bogatstvo, zvonite za, Lena Bema i Lena Dida. Vesta Leva. Živi zdravi. Zabuvajte da dešteri da se da živi zdravi. Kade sa te? Kade sa te? A, mi čaj šukar, dobro. Да, за двете дъщери. Айде, Боцко, ми чай шука. Oh,
dosta moći ženski. Od mama Zora i dedo Gundi Garbana 200 leva 10 leva za mene da si živ i zdrava. Ebe beske firma Pulbari да са живи и здрави и 10 лева за музиката. Мое малко скоче вовете ти ми даде щастие и сила и ще станеш силен някой ден. Ja ti prenki!
За Милчи и за Валя също така. И тя Битолен, къде е жив и здрава. Жив и здрава, 12 и същата песен, айде. За Беатрис специално. За Беатрис и за Жулиета, да са живи и здрави. А песента Жулиета, айде. И дедо Кроме, 150 лева да са живи и здрави. Кой не знае, кой не чува, затрима братя, Абитуриента, 10 лева за оркестъра, за Бечка Черния и за Борислава. Хора, хора, махнете тая слова. Oh,
Ristava, Ristava, po životu ne sam mi dala, samo me pihala. Ili ja prožame, Sara i Todor. Stoleva za abiturenta. Studentski bal. Септември месец ще правим студентски бал за твоята съпруга. Да живи здрава. За Сара. Живи здраве. Restart, restart. Hey. Марти и Лена Силва, 100 лева за абитуриента, 10 лева за оркестъра. Също да бъде се да продължава. Чичо Боми и Елена. Стой бе деселява за абитурента, да е жив и здрав. За цялото му семейство, скъпоценно.
За Богомил и Веза. Сто лева за Витюрента, да е жив и здрав. И за цялото му семейство. Айде, продължаваме за следващи даруващи. За Витюрента специално. За Чочко, за Борани и кумовете на техните деца. Да дойдат. Кумовете да дойдат. Дай да видим това тото и да разберем. Дай, че джипове да много хапча, 25 лева. На Рубин Чибоко, кумовете да дойдат. Дай да видим това тото си. Следва подариха на абитуриента, да са живи и здрави и още... Още 3 кила за джипа. Да е живи и здрав. Фа. Сине, сине, ти си ангел. Само ли за Руле? Сине, сине, Чочко на хвеса ме трябва вълча и да те се дава за линко. Сине си ме, ти си ангел мой. Абе, къде родиш, бе, младеж? За Тони... 50 лева сам, да е жив и здрав. Жив и здрав, да си Тони, на здраве, на четвърни. Да, айде. Много на Ваня гостите, цялата компания, на здраве. На Витюрента. И моля за малко внимание, 5-дневна почивка на Златни пясъци. Да са живи и здрави, да си карате почивката умната. Домашника.
Querer nascer.
оркестра. Zazeta se samo, ajme Mercedes. Mihajlo, Zazeta, Zazeta. Za Mihajlo, Zazeta, Zazeta. Ča ne da sam samo, ali si. Audi, Audi. Ča ne da je tako laša, ne la. I ekipi. Audi, Audi. Normalno uvela i neopora. E da se rame da stavu, da šukale voli. Слушай, брат! Вален! Ирени! Бабата! Вален, Ирени, бабата! И дедото! Абиторента! Здравията, абиторента! Внука, Иво Пачката! За Иво Пачката, за внука! И за ванката, големия зет! И за ванката, за големия зет! Най-после! Керта манкета е езмазика фава, ето тука фава дайме, и дой сам реча. Керта манкета е езмазика фава, ето тука фава дайме, и дой сам реча. Oh,
ми е гласа, не знам да умора. Айде си ми на душа. Заматимо специално за неговото семейство. И за него ми е много за его пачката. Айде го за видео лента, за неговите родители и всички гости. Да са живи и здрави. Един златен, огромен пръстен. 12 може 15 грама, със здраве да си го носи и да си спомня за баба си и дедо си, за музиканто. За най-добрия саксофонист. Абе не дава парите, то от край време не ти дава. Още от как беше музикант? Първа сигурна сума 100 лева. 200, под къде ги скара слънце не видеха. 300, 400,
500. Ринчичек. Казахме 500, до тук 600, 700, 800, 900, 1000 лева и 10 лева за мен. Значи, дами и господа, 1000 лева парична сума, един златен бръсен, да са живи и здрави бабата и дедото, коя беше? Двама брати, една сестра, това един филм беше. Кой не знае, кой не чува, за двама братя, кой не знае, кой не чува, мама братя и една сестра. Я ще ме пролике, я ще ме винахе, я ще ме пролике. Царе, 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 царе
Може запрт. Ама заради кой? И да гаймо думата Чичото. Вести спиранес! Почва с еврото Чичото. Какво да свириме там? Спира с 10 лева, сега почва с 10 евро. Айде, чичо. Какъв чучек? Панама. Мръсен чучек. Абе, какви да банско? Та не са турски цири. С башиш от България, Европа и сега отива Щатите. We'll be right back.
Ромато и Стринката дават една европейска пара, възможно най-голямата. 500 евро да се ги харчи със здраве. Аз ако съм към тебе, няма да ги харчим. Ви сложим една снимка. Значи в тази мчичето и Стринката подариха 500 евро. Лилави, цяли. Той най-много ги обича. Плюс, минус. Оп. Целият ден как почнаха, може би към 500 лева вършиш на мето. Аплодисменти за чичото! Ти е долу ли да напълниш резервар? Сега от Росен и предучене на абитуриента Росен и Нина. Да видим какво ще подарят. 200 точки за абитуриента, 5 точки за Туарека. Дай ми една Годзила да направим, брат. Лап. От Боби и Роси, които се намират в Испания и се извиняват, че не могат да бъдат тук при нас, са причастни, пращат испански пари, 50 евро. И водка! Да са живи и здрави! От Война Жужа и Войчо Митко. 250 лева да са живи и здрави и много, много труд. Хвърлиха днеска, сервираха. И вие да и вие, ама сега те са по... Да, те повече. Ми. Роди ми се мала, лепоти. Дина, душа е дина. Бича на мене, за никого се свако, чия е там любица.
ce la meni Aleușa Să facă și la ta cumița La tine să o cinț, la mine uștințe Желіє о серця, а ми буде здрава жива і весела, ходи дата. Абе защо ми казва чърде? Хайде бе! Де тала? Казабанка! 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 Ой ми шо ще банка! Казабанка! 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 Ой ми са това!
Чуваме, удари една снимка, моля ти се. И кой каза? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет. А добрата на витерента. Може ли малко? От младежите от Трън 550 лева да сте живи и здрави. Една десетка за оркестъра. Отзива цялата песен. Chili mi sushi Godzilla, che vari America, a me dai la un sarauca.
zapisano je u vremenu, kakva je to ljubav bila. Kamo sreće za nas dvoje kapice, nekom konobila. Kamo sreće za nas dvoje kapice, nekom konobila. Zapisano je u vremenu, a se sjećam da se sjećam. Pa si mi voli, ću te dovesti.
Pa ne bu pipetu pijekave. Može, može.